Добър ден! Учащи се на Python. В днешния урок ще взимаме променливи. Променливите са много нужни във всеки програмен език. В предишния урок взимахме Turtle Graphics. Turtle Graphics ни помагат да рисуваме дадени обекти. Но днес ще учим нещо, което е много по-важно, но е малко по-суха материя, за жалост. Както можете да видите отстрани, ще да виждате различни кодове, които ще се изписват. Това се надявам да ви помогне да схващате материала по-лесно. Нека тези променливи да ги обобщим в три групи. Тези три групи ще са текст, цели числа и реални числа. Съответно, на английски и в програмирането string, int и float. Урокът ще бъде разделен на три части. В всяка част от урока ще обяснявам и ще се концентрирам върху един тип променливи. Само преди да започнем с променливите, искаме да уточним това, че променливите могат да бъдат събирани, изваждани, умножавани, да се делят и можете да правите каквото искате като цяло с тях. Първата променлива, която ще разгледаме в днешния урок, това ще бъде string. String е текстова променлива. Как се изписва? Даваме име на променливата ни. Например, name. След което ще изпишем едно равно и ще изпишем каквото искаме да бъде в променливата, но много важно е да знаете това, че в променливата трябва да бъде, когато е текст, трябва променливата да бъде в кавички. Например, както можете да видите, name е равно на кавички Васил. Тази променлива можем да я извикаме, когато искаме. Например, искаме да изпринтираме в конзолата, съответно написваме print в скоби name. Когато имаме string, можем да събираме две променливи от тип string и по този начин да направим по-дълъг текст. Това се получава, когато въведем две променливи, да кажем first name and last name. Съответно и двете променливи ще ги наименуваме по начина, по който искаме. First name Васил, last name Иванов. Не забравяйте да ги слагате в кавички, ще отцвети текста в различен цвят, когато сте го направили правилно. Съответно, след като сме събрали две или повече променливи да ги имаме изписани, можем да ги съберем. Изписваме за тази цел full name е равно на first name плюс last name. Това ще ни позволи, когато изпишем кода print full name, да се изпише first name последвано от last name. Зависи какво сме записали да бъдат имената. Също така, променливите от тип string, както и от всички други видове, могат да бъдат сравнявани. Когато имаме string, можем да сравняваме дали са еднакви. За целта трябва да използваме два пъти равенство. Можем да изпишем една променлива name, след което променлива да кажем A. Ще проверим в условния оператор, което ще го вземем в следващия урок, но в момента ще го използваме само за да видите по какъв начин може да се използва. За целта ще изпишем if name е равно на A, тогава ще се изпълни даден код. Ако не е вярно, ще продължим надолу. Съответно, идваме до следващия тип променливи. Следващия тип променливи, които ще обобщим, са int. Int – цели числа. Целите числа са, да кажем, 3, 5, могат да са минусови числа, минус 4, минус 8. С целите числа можем да правим каквото искаме, например да ги събираме, изваждаме, умножаваме чрез звездичка, делим чрез наклонена черта. Също като при string, когато извикаме променливата, тя ще се изпише каквото се съдържа в нея. И последният тип променливи са float, от основните променливи. Float са
реални числа, т.е. са дадено число цяло и нещо. Отново можем да изпишем А е равно на 7,5, след което можем да вземем променлива Б е равно на 3,8, да кажем. След което можем да запишем трета променлива С е равно на А плюс Б. По този начин ще съберем в променливата С двете променливи. Следващото нещо, което можем да правим с променливите, е да ги разменяме. Има няколко начина на разменяне. Най-лесният, и който аз ви препоръчвам в Python, само можете да го използвате, е да изпишете, ако имате две променливи написани, да кажем А и Б, можете да изпишете А запетайка Б е равно на Б запетайка А. По този начин ще размените двете променливи с техните стойности. Друг начин е като вземем трета променлива и запишем С е равно на А, след което А е равно на Б и Б е равно на С. По този начин също разменяме променливи. Има много начини за разменяне променливи, но това ще го оставя на вас да откриете различни начини и да се поупражнявате. Променливите са, да обобщим, най-нужните данни в програмирането, които винаги ще ни се налагат да използваме. Гледайте на променливите като кутии. Кутии, в които можем да съберем различни неща. Например, можем в първата кутия да сложим нашите играчки, във втората кутия можем да сложим нашите дрехи. По този начин гледайте на променливите. Благодаря за днешното внимание на клипа. Надявам се той да ви е бил полезен. До следващия видеоурок.